Здравейте! В своята хирургична и имплантологична практика винаги съм се стремял към максимална предсказуемост на резултата. Предсказуемост, която идва с системния и стандартизиран подход към случаите. В всички случаи съм се стремял да имам стандартен подход, който да започне от стъпка 1 и да завърши с включването на случая и да не се налага да измислям нищо. Всичко да е ясно предварително, още с идването на пациента. Въпреки това, има случаи, в които стандартният подход и системният подход не върши работа. Случаи, които са толкова трудни, в които медицинското състояние на пациента е толкова комплицирано, че се налага изключително индивидуализиран подход. Случаи, в които липсва огромно количество кост, случаи, в които пациентът е млад, но силно медицински компрометиран, при които трябва да се подходи по абсолютно различен начин. Да бъдат поставени импланти в необичайни места и конструкцията да бъде завършена по изключително необичаен начин. В конкретния случай трябваха ни 2 птеригоидни импланта, 2 транссинусни импланта, които да стабилизират конструкцията и още 2 импланта, поставени под носа, под носната кухина, които да бъдат включени към конструкцията в един по-късен етап. 4 импланта, дълги, обхващащи достатъчно количество кост, 2 птеригоидни и 2 транссинусни, имаха достатъчна стабилност и дадаха възможност да завършим с фиксирана конструкция в устата на пациента, която в случай на 38 годишен пациент без абсолютно никакви зъби е геймченджер и е нещо, което променя качеството на живот за пациента за дълъг период от време напред.